Едно! Лапидариумът на Регионалния исторически музей и художествената галерия Станислав Доспевски прие церемонията, на която кметът Тодор Попов връчи първите културни чекове. Те са част от новата програма «Граждански импулс» на община Пазарджик, с която ще се стимулират успешните млади хора. Първите, които я получиха, са 140 зрелостници с отличен успех и активни момичета и момчета участвали в различни инициативи за развитие на младежката политика. Това го правим за първи път в този формат, защото преди вече повече от 12-13 години ние засвидетелстваме своето отношение към всички млади хора, които са постигнали успех. Защото моята философия винаги е била да подкрепям отличниците. Тъй като обикновено в живота се обръща внимание като че ли повече на тези, които не се справят, а на тези, които общо взето не полагат чак толкова много усилия и цялото внимание е насочено към тях. Аз читам и винаги съм изповядал, че цялото внимание трябва да бъде насочено към тези, които се справят. Защото те са важните хора, те са бъдещите лидери, те са хората, които са положили усилия, чрез своите усилия са успяли да постигнат това, което са постигнали. Така че вие сте моите хора. Ето от тук нататък ние да засвидетелстваме още повече своето отношение на уважение към вас и да представим този културен чек, върху който работихме половин година. От тук нататък това ще бъде цялостна система, с която ще стимулираме всички хора, които, млади хора, които постигат успех в ученето, в спорта, в самодейността, в разни такива неща, които, с които ние се гордеем, имам предвид в танците и така нататък, защото те го заслужават. Вие трябва да имате самочувствието на хора, които сте важни за обществото, на хора, които са добър модел за подражание. Защото ми омръзна вече да гледам и навсякъде в медиите се лансират разни, да не ви казвам какви неща, вие ги знаете по-добре от мене, някакви каки, някакви лели, които са, нали, не знам защо привличат такова обществено внимание, че си показали някои части голи, примерно, или че са спечелили някакъв конкурс за някакви други неща. Сега това леко ме изпълва с недоумение и забава. Затова трябва да показваме други по-успешни модели на поведение. Защото затова се гордея с вас. Защото вие всъщност сте постигнали първия си голям успех. Завършили сте с отличие своето средно образование. И това не е малко. Моята баба викаше така, как тръгне една работа, така върви. Тоест, сигурен съм, че вие от тук нататък ще продължите да успявате, защото така сте научени. Искам да имате хъс, да сте позитивни и да сте амбициозни. Само така постига човек успехи. И в живота всички неща важни трябва да ги направите. Кой ако не вие, кога ако не сега? Нема утре. Нали всеки вика, бе чакай така, живота минава бързо. Затова му се радвайте всеки ден и не отлагайте нещата, които искате да направите. Бъдете амбициозни. Амбицията е важно нещо. Защото всеки един успех е свързан с амбиция. Да покажеш това, което можеш. Да искаш да постигнеш това, което ти се иска. Така че бъдете постоянни. Успеха е свързан и с усилия. Постоянни. Никой случайно нищо в живота не се случва, скъпи млади приятели. Горд съм с това, което сте постигнали. За мен ще бъде чест на всеки един от вас да връча лично този културен чек. Красиви, усмихнати, щастливи бяха зрелостниците. И в същото време различни и със собствени амбиции и цели, но всички с поглед напред. Едни са категорични, че ще продължат образованието си в България, други предпочитат университетите в чужбина. Аз смятам да продължа образованието си в София, в Софийския университет. Тоест избираш България? Абсолютно, да. Аз съм от хората, които са против напускането на младите хора в чужбина. Смятам, че в България е достатъчно добре развито образованието и можем да успеем и тук. Аз избрах да продължа образованието си в Виена, тъй като изключително много харесвам града, харесвам обстановката там и поради тези причини избрах този град. Тази година мисля да продължа образованието си в София, в Техническия университет. Какво искаш да учиш в Технически университет? То малко там за момчета повече сякаш. Ами да, обаче ми е интересно да се занимавам с компютри и математика и затова. Избираш българското образование? Да, в България ми е по-сигурно.
Плана за сега е да ида да уча в Холандия више и след това вече на където вятъра ме отведе. Не съм планирал чак толкова напред, защото до сега каквото съм планирал в много случаи се разваля и затова се викам няма смисъл. А какво ще учиш в Холандия? Ами някаква форма на компютърни науки, за сега доста ще е общо, няма да е нещо конкретно. Пък после ако реша, може би някаква магистратура ще държа, но това също е далече в бъдещето за мен още. Getting pays a forte, itching every day to play away. I can't get her out of my mind. I think about a girl all the time. East side to the west side, pushing bad price. That's no surprise. She got tricks in her stash, stacking up the cash fast when it comes to the gas. Fine, don't be severed. She's on when she's got to heavy. Oh baby, you're a perfect 10. I wanna get in. Can I get down so I can win? I like the way you work it. No diggity. I gotta bag it up now. I like the way you work it. No diggity. I gotta bag it up. I like the way you work it, no diggity, gotta bag it up. I like the way you work it. Hey. Специалната изненада за абитуриентите бе новата музикална звезда от популярен телевизионен формат Керана, заедно със своята група Космонавтите. Освен че впечатли с гласовите си данни, тя даде и съвет на завършващите училище. Нещо, което наистина бих казала, че е много важно, е не само да получим и да държим на знанията, които получаваме в училище, а сами да търсим знания извън него, защото училището основно ни учи как да учим и как да възприемаме информация. Но там нататъка всичко зависи само единствено от нас. И нещо, което в университета научих е, че... Защото в училище те гонят, нали, постоянно учителите. Хайде научи това, родителите и така нататък. В университета всичко зависи само единствено от теб. И няма кой да те... Ако се провалиш, се провалиш, провалиш себе си. Затова бих казала, че просто е много важно да търсите знания във всяка една... В всяка една сфера, защото това е нещо, което на мен най-много ми е помогнало и съм сигурна, че би помогнало на всеки един. А къде е хобито на фона на образованието на училището? Защото при теб май пеенето е започнало повече като хоби или? Пеенето никога не е започнало от ранното ми детство, още преди да осъзнавам, че това, което правя е музика и че когато пея всъщност се занимава с музика и се нарича музика. Това е било нещо, което винаги ме е теглило, винаги ме е мотивирало и винаги съм искала да правя. И просто трябва да кажа, че съм един много щастлив човек, който с много труд и усилия успя да превърне хобито си в професия. Нещо, което бих посъветвал всеки един, е да не прави компромиси с себе си и да разбере, че това да отидеш в университет и да завършиш определена специалност, не трябва да го правят само заради престижа или само защото родителите им са решили така. Трябва да знаете, че това е една много голяма крачка към нещо, което ще правите остатъка от живота си. Трябва да сте много сигурни с това решение, което взимате, защото връщането назад е много трудно, ще отнеме много време, а това е нещото, което ни е най-ограничено. Пари се правят, всичко останало се прави, но време имаме точно много определено. Затова се надявам, пожелавам на всички да осъзнаят колко ценно е това време, да намерят нещо, което ги прави щастливи и да се борят с това да го направят своя професия или своя голяма част от живота. Културният чек на програмата «Граждански импулс» предоставя възможност за безплатно посещение на театрални постановки, кино, музеите и галериите в града, както и ваучер за книги. Аз малко нещо да те питам, няма да откликнеш, но поне пък да опитам. Имам тук идея, реших да я развия, отчаяно опитвам се и тебе да набия. Знам, че нямаш време, знам, че си заед. Знам също така, че пил си бири пак до пет. Откъде ли знам, къде ти ме извика, пак да те прибирам, що...